между роз и дърво и пак свързаните с това уж скрито, уж показвано и по този начин като че ли изкарващо на пръв поглед на основната си посланническа функция, т.е. висше еротизъм на този период и въобще на третирането на прикриваното в кавички голо тяло. Сега Пеню е изправил публиката и себе си пред едно предизвикателство. Първо той сменя концептуално медиума. До сега аз и много други го познавахме като пластик, работещ с бронз и дърво. Сега изведнъж го виждаме в керамика. Може би да допълни и да укради концептуалното послание на цялата тази изложба, след като той е изпълни, по-точно е изпълни един млад колега Светослав от Прозарци, нали така беше? А, там са изпечени нещата, виждам го накрая. Пеню набута всичките неща в колата си и направи така, че те да се изпотрошат до едно. Ето части от това концептуално деяние. След това ги направи отново. Но това е и част от тази много любопитна за мен и за него, предполагам, история на предизвикателства с така наречената археология. Винаги можем да жонглираме с това понятие, тъй като керамиката, за разлика от метала и от други форми метала, с изключение на златото и частично среброто, когато е в археологически пласт материал, той се разрушава. Керамиката не. Керамиката винаги остава свидетелство за онова, което някога е било. А от друга страна, тази комбинация с скритото и прикритото мен ми напомня на много по-дълбоки отношения на въобще на нашето мислене на времето ни. Разбира се, първото нещо, което бихме могли да си представим, че едва ли не пионер на това, което остава скрито и показва някаква друга същност, като че ли е Христо. Христо е ваше. Но в крайна сметка, ако погледнем назад и поне аз доколкото съм виждал неща и търсения в тази посока, има едно много любопитно произведение, което предполагам, че Пенчо и мнозина от вас не знаят, на знаменития, един от най-знаменитите образи на изкуството на 20 век, Марей, който преминава както през сюрреализма, така и през много други етапи на модерното мислене. И той има една творба, която се казва Енигмата на Изидор Дюкас. И тя представлява една шевна машина, която покрита с плат и опакована с конци, с въженца, точно така, както десетилетия по-късно правеше първите си пакетажи Христо. Но тук има един много любопитен елемент и аз пак го свързвам с това, което съвременното съзнание е в състояние да търси. Да, сюрреалистите и всъщност името на тази работа е по един много тайнствен, малко известен в началото на века френски поет Изидор Дюкас, който публикува една единствена книга година преди да почине под името граф Лакремон. И което когато доста по-късно, някъде към 20-та година, от Луи Рагон, от Бретон, тази книга случайно бива открита, бива обявен за един от предшествениците, един от духовните бащи на сюрреализма, заедно с други прокълнати поети, като Артур Рембо и Шарл Бодлер. И там има една фраза, която фактически самия Марей използва за създаването на тази работа, в така наречената, тази книга се казва в песните на Малдорор. В шеста песен има една фраза, която казва, че красотата е случайната среща на шедна машина и чадър върху маса за дисекция. Разбира се, тук има много сложни такива вкарвания, като чадъра се смята за мъжкото начало, седната машина женско, но по някакъв начин той е тип на разграждане на точно тази археология на знанието, с което фактически се занимава съвременния артист. Занимава се съвременния артист по отношение на цялата тази епоха от началото на
модернизма до структурализма и постмодернизма, тъй като ние сме изморени от знанието на нещата, от тиранията на самите предмети. Винаги търсим зад тях онова, което е всъщност. Зад тях онова, което може да бъде открито във времето и пространството, и точно тази археология ни съобщава до такава степен, че аз мога да си мисля не само за Мишел Фуко, но и за Стенли Кубрик с неговия Одисеята на космоса. За това, което като че ли някога остава някъде и то вече престава да бъде плът, престава да бъде материал, то е преди всичко идея, която хората, които са в състояние тази идея да я превръщат в материал, могат да оставят като послание. И затова аз искам да още един път да изкажа възхищение към онова, което Пенчо първо като смелост тръгва да прави. Безкрайно много познаваме автори, художници, скулптори, графици, които работят за така наречения пазар, за така наречената публика. А има нещо друго. Публиката, както и да я увеличим, тя е жадна за образование, в най-добрия смисъл. Тя е жадна за онова, което артиста, художника ще поднесе по един странен, необичайен начин и ще я накара да мисли или пък да чувства. А в този случай Пенчо за тези прикрити неща показва и начин на мислене и повод за чувстване. Обявявам за изложбата за открита и му пожелавам добър час.